Чакай само секунда. Не се заблуждавайте, че дядо Коледа няма чувал. Стихче! Аз имам! Айди! Кой първи? Стани, стани, стани! Как се казваш? Здравко! Лапте ме! Айде, здравко! Викам Вона беше Вора, Коледа е доден Вора, хин, мили хора, ясвамете, скъпи гости, пушнете, скъпи гости, комодари, дарете ги комодари, кой с кровати, кой с парица, пългерче с надриница. Браво! Ей, браво! Браво! Кой друг? Някакви знаем си, че ай, дай, дай, дай. Айде, да кажете си. Рох съм, аз залезна, от мишан късен, на всеки да веса, аз подала съм да веса. Ах и за дъмта велка, а със сая пая взел. Лежа шоколад и книжка, има се добрата мишка. Кусят мед в букан, забава в мецан. Кума лица, пълна хобалица, изненадам с галица. Еш, ешко с ябълки и куши, кунча лоча с батуши. Свърка без дала става, кредва и не заслужава. А вълците от гората ще ги вземам с шернак. Както по обичай са, ще ми бъдат пролетали. Браво! Айде! Айде! Айде, някой друг няма да? Надя! Надя! Айде, давай! Давай, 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 ти са! Чакай, Надя, ти са! Отеле, шешката хъпала, удари, няма поезен млади коледари. Как се казва, Жан? Любинка! Дарите, по-силно, по-силно. А, така, браво. Някой друг има ли? Надя. Айде, Надя, къде е Надя? Ето, ето. Айде, Надя. Но преди да падне мрака, долетя в разлива с мрака, с крак се спусна по стрехата и открана и мелсата. Браво! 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 Аз ги има също! Време ли е за подаръци? Да! Кой иска подаръци най-много? Не бъд чувам! По-силно! Още по-силно! Време е за подаръци! Айде! Опа, Надя! Ами, книжанките ще цитират. Айде, Здравко! Кой е най-здравец? Ти ли си Здравко? Айде! На Коледа, Здравко! Да си ми здрав! Галина! Галина! Тя е на Олимпиада! Ето, дайте го! Браво, да успех на Олимпиада! Костадин? Коци? Айде, моето момче! Дайте си на Коледа! Божо, Бождачо, хайде моето момче. Хайде казваш за Тодо. Дали, Ване, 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 че стърко не дай. Айде, живи здрав. Кашето, Тошко, къде е? Айде, Тошко. Айде моето момче. Стърко не дай, живи здрав. Ай, Стурчо. Стърко не дай. Здраво. Васко. Васко. Айде, Васи, дай джак по-та. Шта коледа? Натка. Натки. А, Надя. Побреш. Ето че. Шта коледа е? Шта коледа е? Данка. Данка? Да, Данки. Къде са Данки? Данки. Анка. Анко. Анке. Анко. Анко.
Стакора Данко, извинявай, че те обърках минуто. Подари те. Ма по-силно, по-силно. Браво. Ай, коце. Иван. Банко си. Голям мъж се е. Стакора. Натка. Натка. Здравко. Здравко. Галинка. Галинки? Да, няма. Златко? Това е Златко. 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 Thank you.
Иван. Наташа. Донка. Една коледна песничка, знаете ли? А? Да. Ай, да, кой ще даде тон? Давай. Давай, давай. Не те само сега. Ай, давай. Ай, да се. Ай, кой е най-смел от всички? Снимаш, не? Да ти е сладко. Те някои са спотни и сега ще. Заповядай, да че е сладко. Кой няма? Даля, Чакайте, на пари, да имам малко краса, я да се има това. Закрива поне 5 деца. Айде, аз ще кликна. Първо дед кликна от дяло поле.
Рашки, Мите, ей тук не можеш да снимам, ще видиш ли задява хората? Ела ми така, ще видиш ли задява? Ще преместите ли малко така за възбани? Ай, миличка. Така искаш да изправи фаш, да се виждаш. Ма много сте хубави, дайте най-хубавите усмивки. Видео се смей се, Удури сте. Да бъдете живи и здрави. Щастливи ли сте деца? Сега ще разглеждате подаръци, а? Айде да слушате тази година, че до година ще има повече. Да, да внимавате в училище. Кой има двойки? Никой? Никой. А кой има шестици? Браво! А това момичето на Хрепа Олимпиада? Браво! Кой клас е? Вчера имаха математика, днес е на фотография. Браво! Да се научите и да се изучите, защото да знаете знанието е пътя. Иначе... Кош пожелайте ви на гости на Лялхон. Весело хоро. Ми здрави, да. Весели прави. Пак аз ви пожелавам да сте живи и здрави, големи да пораснете и умни да станете. И хора да станете най-вече. И учете колкото му е повече, за да може да изпреварите другите, които ни учат и да се оправите по-добре в живота. Защото учението отваря врати, отваря очи и проправя път. Най-важното нещо в живота. Няма значение какъв старт сте започнали, важно е кой ще завърши на финала и на кое място. Така че важно, за мен най-важно е да учите здраво и да станете интелигентни хора, за да може да се развити в живота и в обществото и обществените висок статус. Желавам ви го изцяло и съм сигурен, че ще успеете да го направите, защото виждам, че сте мотивирани. Да изпратим дядо Коледа. Ние да си ходим, пък вие да си разглеждате подаръците, да ви хареса. Да. Че има ти сега в момента работа. А дядо Коледа има още работа. Да, има още много работа, да. Какво ще му кажеш? Чао и пак да дойдеш. Чао! Чао! Чао. Довиждане! Довиждане. Точно така не е чао, довиждане. Подрим пак. Айде, деца, довиждане. Айде, оставим на сами си подаръци. Направим много готини състезания. Просто учете да танцувате и измислете по един хубав танц. Аз съм учил вече завно. Завно? Добре. Значи имаме танци, така че мислете да станимака нещо. Ние винаги играем брейк. Да, винаги. Да, брейк ще играем. А народни, някой ще научи ли народни танци? За компютрите само да кажа. Добре. Вижте си повтечим. Значи, готови сме за купоната. Сте ми водили на маз. Айде весело. Има пари, които са дарени от Христо, който сте говорили. Айде, чао-чао. Той каза, че януари... Айде, чао-чао, до година пак ще се видим. Ще ги донесе, така че има още за компютрите там, за апарат, ако има нужда. Така че ще ги дадем на Христо, той ще донесе нещата. Добре. Ей, ми тъжки. Чао. Айде. Чао-чао. Кажи чао, бе. Чао. Чао. Чао, до утре. До утре. До утре. Разбира се. Не ми ги чакайте. Тя много се ми избива. Ти. Да. Мати, пойте да.
Надявам се да е по-добре. И аз. Кой да ви казвам, че ви харесва? Тя са къде. Добре. Айма, Симон.